Този мъж с рог се появил в село в Амазонка, но когато го попитали откъде е, всички били шокирани и веднага се обадили на полицията. Селото било спокойно, жителите си вършили ежедневните задачи, докато този странен мъж не се появил от гората. Той бил висок, с тъмна кожа, а рогът на главата му оставил всички ужасени, замръзнали от страх и любопитство. Селяните оплашени, предпазливо се приближили и започнали да задават въпроси. Когато накрая го попитали откъде е, отговорът му бил толкова шокиращ и объркващ, че никой не знаел какво да мисли. Усещане за мистерия изпълнило въздуха, а лидерът на селото, уплашен и несигурен как да реагира, веднага се обадил на полицията. Но това, което открили полицаите за него, оставило всички ужасени. Какъв бил всъщност този мъж? И защо присъствието му предизвикало такъв страх? Ако искате да разберете какво са разкрили властите и истинската тайна за този мъж с рог, последвайте ме и коментирайте "Мъж" за част 2.